Интересна бизнес чанта. Ето, има вратовръзка, защото всеки уважаващ себе си джентълмен, може и дама, носи вратовръзка. Това е джинсова материя. Ето я, с много интересни цветя, бродирани. Едно джобче. Ето е вратовръзката, изключително нежна е. Любопитна форма. Отзад джобче, което също може да се сложат неща. И нека да видим какво мога да сложа. Примерно аз винаги си нося ключовете в задния джоб, защото ми е най-удобно да стана. Директно прибирам. Вътре най-хубавото, според мен, на тази чанта, само ще покажа. Платата е много плътна, изключително плътна. Ето каква е материята. И тук има едно, много ще извадиме, любопитно джобче, което е риза. Ръкавче на риза. Бивша ръкавче на риза, разбира се. Прибирам, защото искам да ви покажа какво може да се случи с една сравнително малка чанта, в която може да се събере съвсем спокойно iPad, без никакви усилия. Оп, ето така настрани. Допълнително портфейл, телефон. Нямам зарядно в момента, но съвсем спокойно може да влезе зарядно. Документи. Ще използвам малкото джобче за документи. Може да се сложат и още неща. Сега няма да я тъпча, но примерно имам един несесер, който е в близост и мога да поставя. Ето, несесер, и понеже аз съм дългокосо човече, слагам винаги една щипка. Мога да я сложа тук, мога да я сложа и след закопчаване, директно ето така, за да има по-голяма сигурност самата ми чанта. Удобно е за носене и на рамо. Ето го. А аз много често нося чантите си ето по този начин. Така че това е моето предложение. Сивото е много интересен цвят.